Ако ще си купувате нов телефон или аксесуар към него, може да го направите през smartphone.bg и да използвате промокода G47 за от 3 до 6% отстъпка, като всяка поръчка от линка в описанието или ползващите кода помага на мен и канала ми. Здравейте всички, аз съм Готика47 от Warheads TV и ето, че най-после е време за поредния епизод, нека играем Clash of Clans и както виждате тук, аз ми изглежда много по-различно, защото вече официално съм Town Hall 8 и гледам да апгрейдвам всичко. Апгрейдвам противовъздушни, апгрейдвам Тесли, апгрейдвам супер много шитни, най-вече и Barbarian King, което става супер бавно, тъй като е много трудно да вземеш тъмен елексир. И сега, мисля, че е време да отговорим на най-издавания въпрос, който всъщност е... Рип Clash of Clans. Кога ще има Clash of Clans? Кога ще има Clash of Clans? Кога ще кажеш на Clash of Clans? Вече един месец не си качал. Явно много хора се интересуват от това кога ще снимам на Clash of Clans. И отговоря е сега. Сега ще снимам на Clash of Clans. И да ви отговоря на въпроса: Готик, защо не снимаш по-често на Clash of Clans? Защото искам да правя интересни видеа. Не искам само да ви показвам как нападам с Barbarian и Archer, както става през 99% от времето, тъй като ми трябват ресурси. И вече имам само единствена барака, която, както виждате, може да прави Пека, която е любимата ми единица в играта за момента. И някои хора ми бяха писали на предишните коментари: Готик, много се ръшваш, човек, не си макснал мините. Като минеш на нов таунхал, ще умреш, защото нямаш макснати мини. Fuck you, не съм ръшнат. Знаеш какво е ръшнат? Това е ръшнат. Виж ли го е това? Вижте ли това зад мене? Те са няколко скриншота, които в момента ще се сменят. Ето пич ми беше в клана и малко е ръшнат. Съвсем малко, както виждате. Съвсем мъничко е ръшнат. Противовъздушните му въобще не са проблемни, ако го нападнат дракони. И то същия пич ми беше оставил коментар: Готик, напускам, съжалявам, нямам бъдеще в този клан. А истината е, че той няма бъдеще в никой клан. Поради простата причина, че толкова ръшнат, че някой 2-3 танхала под него може да го 3 старне във война. Разбирате ли? Значи, това е ръшнат. Аз не съм ръшнат. А сега обратно в нашото имение. Ето къде сме. Чай си уберем мините. Мините ми се апгрейдват, в момента апгрейдваме и Dark Elixir дриловете, за да могат да ми вадят поне по-малко Dark Elixir, докато ни играя. Както виждате в моя кемп, Барбарианите и арчерите ми вече са супер готини. Станаха 5 лева. Ето ги вижте колко са щастливи, имат качулки, другите имат вече каски, за да не ядат хедшотове от тяхните арчер кули. Е тук, тук трябва да апгрейдна още доста неща, така че много гриндени ще е с много барбариани арчери. Това, което иска да ви покажа е... имам джембокс. Което иска да ви покажа е няколко атаки с пеки, тъй като пеките не работят както аз се представях. И малко усрах първите няколко атаки, но сега ще ви покажа тези. Така, ето един пич, който нападнах с пеки. Плана беше да пробия от дясно. Имате преди, че все още не осъзнавах как точно работят пеките. Знам, че удрят здраво, че ходят бавно, че имат много хелт и че нападат най-близкото нещо до тях. Тук е много професионално изпълнение с тия лаубрейкъри. И той е единствения лаубрейкър горкички. Той оцелява, той влиза вътре и умира. Къде са и 5 пеки изсипани на куп. С 3 хил спела смятам, че ще се оправим. Пуснах рейдж спела на Barbarian King. Така да ходи да би. Пеките всичките тръгват нагоре, както забелязвате. И удрят много здраво. В смисъл, не мисля, че има нещо, което може да удържи на 2 замаха на една пека. И най-якото е, че също пробиват стени като за последно. В смисъл, не им пука от стени, всичките просто удрят веднъж и стената е пробита. Проблема е, че теслите направо ги топят. Да, виждате ли, просто доближават. Значи плана ми тук беше да ги накарам да се разделят, тъй като са 5, например, 2 да тръгнат на една страна и 3 да тръгнат на другаде. И стана нещо горе-долу такова. В смисъл, тази пека в средата просто каза: Fuck you bitches, аз отивам да трепя таунхала. И проби всичко. Ето го къде, продължава да сирени таунхала. Бият го супер много неща, ама не му пука, защото има към 3000 хелт. Life is good. Ето. Rest in peace Townhall. Другите пичове решиха да излезнат за малко навънка на свеж въздух през стената и да убият един много важен кемпфайр. Аз ми казал кемпфайр. Сега ще за какво говоря, нали? Което нещо така злокобно гърми, че играта ми забива. Иначе мисля, че това се нарича пекалок, ако не съм сигурен. Да, не съм сигурен, ама мисля, че така се нарича пекалок. Ма как замахват по един път и изпаряват всичко. В смисъл, ето билдърхът, пляс. Ето билдърхът, пляс. Тук спуснах един хил, защото му притесняваше горната ми пека да умре. Не че имаше смисъл, можеше да си спести хила, ама... Това беше за видео.
Така че страх ме да натисна копчето за 2 пъти по-бърз, тъй като е точното копчето за спиране на видеото и не ще да се прецакам пак записа. Този запис е фейлнал вече 6 пъти. Ако гледате в YouTube... Да, вече ми е лошо, вече направо ще умра. И ресурсите не се строяха. Ресурсите не се строяха, но беше забавно да гледам как пеките ми унищожават цяла база. А сега искате ли още един реплей? Не ме интересува дали искате, направо го пускам. Ето къде е другия опит. Ето ще направим всичко да е 2 пъти по-бързо. Пускаме малко арчерчета да снайпат насам натам. Малко кулички, мулички, нали? Кот може да се снайпа, да се снайпа. Пускаме Барберен Кинга и всичките пеки отзади вече ни пука. Какво иска да става? Смисъл, това беше атаката. Барберен Кинга ни го насърят от бойта, като всички фанаха, нали, агро по него, така да го кажем. Ето, че арчерите ни отзади за сапорт на пеките. Арчери, умирайте, моля ви се. О, ще те умират. Ето къде е. Но, едната ми пека умря. Звука, когато пека умре е много тежен. Ама, между другото, много злокобно се смеят пеките, много ма кефят. Това за момента, както казах, ми е любимата единица. Чакай, тази атака бихме ли? Като гледам, май доста пеките ми се разделиха, всяка хори където си иска. Би по някакви неща. Да, наистина, този път се разпръснаха много и мисля, че се получи по-добре. Не съм сигурен. Едната седи там и рине една стена в центъра, отива противовъздушно. И с 2 удара го взима. И да. А не, тя е жива. И арчерите са живи. Гледайте се какво става. Аз! Айма! Та пека се е фанала, не знам. Била си към шика, отишла навънка да би някакъв билдърхът, сигурен съм. А така пека, браво, избираш правото нещо. Златото. Другата пека не е толкова алчна. Избра първо Канана. И това беше атаката. В смисъл, доста са бързи, ама пеките са много готини. Така че скоро се надявам да си развия бараките и да имам много повече пеки, за да нападам по-лесно и по-бързо. Така че в бъдещите видеа не забравяйте да лайквате този клип. Или да го дислайквате, не знам. А сега следва една атака, в която ще ви покажа какво правя по принцип и какви са атаките ми по принцип, тъй като ми трябва много голд и много елексири, не мога да си позволявам да правя пеки, тъй като пеките отнемат много време, особено като имате само една барака. Сега намерихме и този пич, който има 475 000 голд и елексир. Това е защото това е неактивна база и мините, както виждате, са пълни. Затова използваме барч. Нали, вече хората осъзнахте какво е барч. Това вече са апгрейднатите ми арчери и барберени, които бият страшно много. Просто пускате барберените да танкат на арчерите, пускате арчерите отзаде и убивате само мините и колекторите, нали, ако базата е така изоставена. Както виждате, мините са тук отгоре, колекторите са тук отдолу и като цяло въобще не пука за останалата част от базата. Просто си изсираме всичките единици към колекторите. Тази база между другото е много шит, според мен, ама... Това пич е някакъв между другото много отско, вижте, има подаръци. Има... Не знам как работят тия подаръци и това дърво, защото не съм играл тогава. Разбрах, че се пада само по Коледа, по евента или нещо такова. Но няма значение. Номер е, че събрахме супер много ресурси. Даже може да го направим 4 пъти по-бързо. Сходно. Вижте за тази... Значи, искам само да знаете, че тази армия, с която тук що нападнах, се прави точно за 20 минути. Или мисля, че 15 минути. 15 или 20 минути се прави цялата тази армия. И можете на час да нападате по 3 пъти реално. Затова използвам тази тактика. В смисъл, барч е супер ефтина. Струва супер малко елексир. Прави се супер бързо и мога на час да нападам по 3 пъти и да фарм. Ако на час нападна 3 пъти и взема по 500 000 ресурса, това е просто перфектно. Не знам какво да правим, може би. Да, като разгледате базата, ще видите, че ми трябва супер много голти елексири и така нататък да строя, така че... Искате ли да направим едно такова споразумение? Аз нападам и това. Вземам го на 3 звезди с тази армия, която имам в момента и вие ми харесвате клипа. Не, това няма да го направим. Значи тази база, само като погледнете колко е злокобна, знаете, че няма да не нападна. Въпреки, че има 3500 тъмен елексир, аз нямам абсолютно никакъв шанс да стигна до него. Затова ще нападнем някой друг. Но идеята, която иска да ви кажа е, че ако поредицата на Clash of Clans ви харесва и искате още Clash of Clans, харесвайте клипа и обещавам, че ще се опитам да правя поне един клип на седмица. Така съгласни ли сте? Защото развитието, както знаете, става много бавно. Едно мое противовъздушно в момента се строи 8 дена. Бараките ми те се строят по 6. А когато бараките ми се апгрейдват, аз не мога да използвам бараките, които се апгрейдват, което значи, че през това време ще нападам още по-бавно. Което е много лошо. Базата му също е много лоша. Аз не мога да нападна. Така че да, ако харесвате много клиповете, кажем едно 5000 лайка. Колко съм малчо. Не, шикам се. Няма си 5000 лайка, ама колкото повече харесвате клиповете, толкова повече помагате на канала ми да се развие, така че да. Ще гледам да снимам повече на Clash of Clans, но имайте преди, че искам клиповете ми да са по-интересни. В смисъл не да ви показвам просто как нападам с барберени арчери, както правя в момента, разбирате ли?
Искам да е нещо по-приятно за гледане. Например, атаките само с пеки ми харесват, защото пеките не са най-обикновената единица и не всеки ще има пеки. О май гад, този пич колко е ръшнат и защо базата му прилича на... Не знам на какво. Искам ли го нападна? Много малко еликсираме, ми трябва повече еликсир. Трябва да напада някой с повече еликсир. Иначе така изглеждат нападенията ми. Също Clash of Clans може да е игра, където аз, например, играя малко и ви... Знаеш, като го нападам, защото ми пука. What the fuck? О, телефонът ми въобще не е лагнат. Също да, не знам дали съм го коментирал, обаче трябва да си взема нов телефон. Е така малко барбериани, малко арчери, един барбериан кинг, тъй като той ляга да спи, като го прибият. Жуто топич може да го нападна, е така да взема и някой друга звезда. Аз съм ви казвал много, че не ми пука за купите. Ама да, трябва да си взема нов телефон, тъй като сегашният ми телефон, както виждате в момента играта малко забила вече. Знам дали осъзнавате. О, шит, не умирай! My Barbarian King. Иначе мисля, че обрахме повечето ресурси от тук. Има ли още нещо? Може да вземем проценти от тук. Мисля, че. Къде подявалите? Е, така правите. О, шит, той е... О, но, той е трол. Добре, както и да. Мисля, че ще ги убият. Може да убием този Танхал. За една звезда поне повече. Вау, тия... мисля, че ще успеят. Ще успеят ли да го убият или ще умрат? О май гад, ще го оставим на съвсем малко. О, Юсънова бич. Какъв е живота? Поне Барберен Кинга не седи млати за злато. И беше изпарен. Не е много. По принцип обичам да фащам по над 400 000 като нападам така, но... Окей, смятам това да е край на този епизод. Надявам се, че ви е харесало. Видяхте как да не са ръчните. Кой е най-задаваният коментар за Clash of Clans. Нападение с пеки. И едно доста сочно нападение с барберени арчери, но не чак толкова сочно нападение с барберени арчери. Също така искам да знаете, че да записвате на тая игра на телефон е много трудно, тъй като скрин рекордерите крашват постоянно. И този клип се опитвах да го записвам 6 пъти. Така че вече почва да ми писва. И се надявам да си купя таблет и телефон, да мога да записвам от него. Това беше всичко. Ако клипа ви е харесал, искате още такива, знаете какво да правите, ще се видим в следващия епизод, най-вероятно другата седмица. Бай-бай! Ей ти! Да, ти! Хареса ли ти този клип? Кажи това копче. Прасни му един лайк. Защото тайната е, че ние ютуберите се храним с лайкове. Долу остави коментар, ако мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да